моста ли шала? Hadi be! Ne sen merak etme. Belja most imam bej, ne? Oču, buka paleko! Mislim, Belja most ne. Kao vidi tamo magiš ne Това е най-големия мост в Холандия. Белия мост се казва. Белия мост. Чакай да видиш какво е значено. Макерака, давай. Това е, здравейте мили зрители, това е най-големия мост в Холандия. Това се нарича Беаскепри. Беаскепри. Виждаш беломорците. Вестерзорците. Рома, Русия. Ай, kam bu kava? Hadi gidelim. Am Kosova, kameram Kosova. Hadi, Sve to zove. Bravo, moram Bocko sa Bocko. Aj kao da neki saura megiš ne rade. Kendi bini ver ama ya. Katya bey. Aç bu kabela mostu aşkım. Abaçu. Am Kosova mı? Ne Marika Priska işleri. Bana gel şunu espo. Deli. Deli. Kidava brate. Окей, geçene kalıyor лодка, дишала. Ay oysi. Geçene Kaçalım. kalıyor. Hadi bir de kamerana mi? 500.000 euro eliyor. Gidersin. Sonuncu zilama. Can koyga doğru ben našem koyga doğru. Kanesme katara ver aşağı. Давай. Can koyga. Макер бе, дойдох сега, приближате ми до сега. Аге кава, одуй педераса като таке. Аке мина йо, мина. Мене го слони костюма. Сопара сега я мора да кажа, ака мора да кажа. Tamam çöm. Кава като таке, отделя шикна İyi be. Apartament çele buka, me apartament paşanta buka. Paşa ben hani şu kartı. Aki te kam most mange vadi zo acaba. File ya, file. там е червения мост, драги зрители. Namaz tara buka. Verme keni. Tutsana sen anam. Ama Güzel bak. Ne vasna starna. Bu da yaptı vas baş nasılsa. Dur. Ya şu gelirse. Gireyse. Haydi. Kaç sen ki ama. Merhaba Kerim, merhaba. Merhaba Kerim. Аге кава, буяко. Haydi. Буяко кава, буяко. Haydi gireyse. Haydi. Ama ne marra? Abi sen. Ha marra mı? Ne kadar kadar ki? Oğlum bana bak. Bak girdim. Yavaş. Secana, vais te crean asam tu ga Batista. Nalira, espérate. Bu çarşı ne kalaçaya herad ey. Kalaçaya herad bu çarşı dine be. Dikse kere be. Bozdum o klip. Na bozdum ben, bozdum ben. Bak yani. Haydi bak. Kire şapka sinimam be. Şafağı kızı kerin. Gireyse ama gireyse. Давай. Haydi. Aslimam. Къде се намираме? BTV новините сме. Ажнос bu kadar davлюс. Холандия. Да. Ротердам. Кабеля мост. Значи тук дойдохме да това према. Ти какво правиш? Чакай сега. Ти какво работиш в Холандия? Аз със сводничество се заминавам. Трябва да пушиш. Трябва да пушиш. Не, отдавна пуших, ама сега не ми се занимава, че с такива глупости. А дите ли там се Сега вече с жени се занимавам. Ето го и редакция на BTV новините. Юксел Кадриев. Юксел. Тук в момента виж белия мост, аки е тук. Аки ето тук еко. Това къде ка меги ще. Значи това разделя Беломорци, Омуртак, Белия мост. Да. Разбираш си, Да. момче? Да. Ендер, fuck me. Лебо комарушен бука царяна бе. Ги хората ето коли велосипедисти. Кидавай, брат. Тук Холандия живот. Чакай сега, аз ще те питам. Давай. Сега, ти какво работиш в Холандия? Аз ли? Аз иншалт правя. Ами, чакай, аз да питам едно нещо сега. Ние цял живот в Холандия ли ще останем? Не. Какво ще правим? След 25 години се занимавам. Заминавам. Хуямант! Аз тук с това да те пускам го на газето. Гаченки санери манкава кидай. Видя къде се просто путка да улез. Как знаю, гаченки санери се. Акалистар гичинери. Очкай Беломорци, очкай. Айде, канди 25 евро няма. Добре сега. Къде са им бекарески бексар целава? Добре сега. Давайте, почвайте. Друга! Вот карнаци дал тебе, буджав корига. Абе корига джал. Не знаме, брат. Чакай сега. Наши, ворно Кажи дава ми яла.
До кога ще сме в Холандия ние? До Не! цял живот, до цял живот! Докато се прави. Защо не дават Холандия право на работа? Той не го знам. 10 пъти! Малумици! Защо не дават право на работа? Искаме работа, ще вдигнем стачка! Ама кой да хвърли? Дай, диско! А, нарина Монако е джамбе! Гладни сме! Hadi değiştirdin. Lan Mehmet Deniz! Saygısız ol. Чакай! Давай, келем. Ahmet'i kendi ağlarım bu hikaye! Давай, Sinan! Яра, Яра, давай! Махне коня, давай, сало брат! Haydi bir abartı. Хайде! Омуртак подарива! Hadi basın, öyle bakın. Искаме право на работа в Холандия! Анде! Стачка ще Tukara baycıları! Гледай, Сина. Тука си бапи татко! А, Hadi нашите цигани, виж какво правят в Холандия. Нашите цигани в Холандия, виж как живеят, бе! Превзехме Холандия, превзехме! Ето боякото ви, виж как играе боякото. Абе как си от диско как си? Ариве! Без музика играем сега. Главата ми има тука въшки в Холандия, въшки има. Много въшки има. Ето нашия метрата, виж какво прави метрата. Нашите цигани, виж как са в Европа, драги жители. Давай вместе, момчета! Продължавайте в същия дух. Нашето боякото си не памата, вижте, вижте. Хайде бе, ходарите ме! Тук не имаш лодки бе, копук. Ето нашите педерати. Хайде! Бастира нам, бастир! Диджей Хаусе, давай! Диджей Блейд! За последно керма. Уважаеми драги зрители, това беше всичко, не е последно. Утре пак ще сме в Дена. Драги зрители. Вите ви навете Юксел Кадриев. не бе, утре в Амстердам сме. А, не въобще, в Розендал. В Розендал сме утре. Розендал. Сбърках, чакай, сори. Сори, момче. Те ще го фърлим от работа! Полека ще го чупиш, полека. За бите ви навете Юксел Кадриев, Ани Салич. Желая ви приятна вечер, хой на Афън. Ачка Перис! Давай, наше! Ама качи! Абе, затвори ме, момче! Абе, дурба! Ей, Дурба, капа!